Здравейте, приятели! Абонати на канала BG Adventure Time. Днеска е едно много интересно видео. Изключително съм запален по старите военни наши български предмети от армията, а особено тези, които още са в действие и в употреба и може да се използват. Както в днешното видео, тези по-скоро 5 броя 30 мм реактивни сигнални патрони, еднозвездни, наречени зелен огън. Всъщност не съм специалист, не съм експерт, попрочетох доста неща. Реално това са военни сигнални ракети, които се използват за направление на войските, на армията или за сигнализиране на някакви дейности, които се извършват по време на бойните действия или по време на упражнения. Така че със сигурност има по-големи специалисти от мен в това отношение. Аз просто искам да ги изпробвам и да видя как действат. Така че ако има хора, които разбира се са боравили с тях и съответно разбират много повече от мене, моля наистина долу под видеото в коментарите да дадат по-конкретни насоки и обяснения. Мисля, че ще бъде полезно за абсолютно всички, защото многократно съм ви казал, че моите видеа не са нещо, което показвам някаква експертиза или на някой налагам мнението си, показвам просто моите неща и моето хоби, което обичам да си го практикувам в свободното време. Така че не бързайте с критиките, а съответно изчакайте да видим самите реактивни сигнални патрони или ракети, какво представляват. Ще ги тестваме. Пропуснах да кажа, съответно, че са закупени от магазин, ловно-рибарски, по-скоро ловен магазин, където предаването става лично и разбира се трябва да имаш 18 години навършени, за да ти ги продадат. Така че това е нещо, което не трябва никой да си играе с него. Или ако някой реши да го тества, да го изпробва и да борави, разбира се винаги да внимава и най-вече, понеже има опътвания вътре, да се прочете внимателно, да се запознае с тях. А и който е пропуснал, долу под самото видео ще оставя линк на няколко военни неща, които вече съм изпробвал. Мисля, че който ги е пропуснал, ще му е интересно да ги изгледа. Запечатани са много хубаво. С нещо като грес. И разбира се, страхотно е, че винаги в нашите военни или цивилни подобни предметчета слагат едни хубави, четливи, ясни, готинки инструкции. Взема се патрона с лявата ръка. Пръстите на ръката трябва да обхванат металическия накрайник на пусковата тръбичка. Дланта не трябва да закрива капачката. Сдавало притиснатия в ръка патрон се държи на нивото на гърдите. При това горната част на патрона винаги трябва да бъде насочена нагоре и напред, а не към себе си. С дясната ръка се отвива всъщност капачката. Внимателно се изважда изтеглищия шнур с пръстена, взема се пръстена в дясната ръка.
беше подчертано, че това не трябва да се прави преди да изстрелваме и да сме готови да изстрелваме ракетата. Но все пак мисля, че няма да успея да дръпна щурчето. Аз преди малко в видеото го показах нещо подобно. Който по-разбира от мене, както казах, да напише тази грес всъщност мас какво представлява и за какво служи. Най-вероятно да не попада влага в въжето и в корпуса, където се крие самия пускател шнур. Изтегля се по този начин. Придава се на патрона необходимото направление. Осветлителните патрони се държат под ъгъл 40-50 градуса. Има си начин явно на изстрелване. А сигналните под ъгъл 70-80 градуса. При зимата ъгъла на изстрелване на осветлителните патрони се препоръчва да се увеличи. Интересно. Извършва с дясната ръка по оста на патрона, рязко, бързо придвижване на изтеглящия изповяждащ шнур. Чета в момента от самите инструкции. След излагането на ракетата се хвърля останалата в ръката пускова тръбичка, която остава. Малко странно е написано. Но реално разбрахме способа и самия механизъм на изстрелване. Друго нещо важно, което се пише в инструкциите, е тук най-отдолу, е, че се забранява да се извършват разглобяването на патроните, да се отива капачката на патрона до момента на стрелбата, както ние току-що направихме и вече нарушихме инструкциите, и при никакъв начин при учебна стрелба да не се насочва патрона върху хора, животни, строежи или всякакви други такива предмети. Остана, може другото под видеото, който, разбира се, пак казвам, по-разбира, може да напише и всичките тези цифри и обозначения именно какво се. Аз съм гледал, зеленото означава, че е зелена ракетата. Гледал съм в YouTube руските, които нашите практически са същите, най-вероятно там са заимствани или обратното. Просто на тях пише с надпис на руски именно какво представлява тази ракета, докато при нас само цифри и обозначения. Така че тези, които знаят, моля, напишете отдолу под видеото, ще се радвам и аз да науча, и зрителите на канала. Отиваме да тестваме ракетата. Готови? Да. Имаше доста вятър и затова ракетката излетя изключително не в посоката, която трябваше. Но пък видяхте всъщност най-съществената част, че работи и лети. При хубаво време, разбира се, ще има по-хубава траектория. Зрители, абонати на канала, това беше днешното видео. Задуха страхотен вятър и трябва да приключвам, защото ще ме отвее. Надявам се, че не се е развалило говора по микрофона. Това бе днешното видео на нашите зелени, така наречен зелен огън. Ако ви е харесало, знаете, подкрепете с един лайк каналчето, задължително се абонирайте и оставяйте своите мнения и коментари под видеото. Благодаря много.